Автоматизираното осветление гарантира, че светлините се използват само когато и където е необходимо. Дори малки промени, като изключване на уредите в режим на готовност, могат да имат значително въздействие във времето. Но ползите от домашната автоматизация надхвърлят личното. Устойчивостта не е само модна дума. Тя е необходимост за нашето колективно бъдеще. И докато голямата картина може да изглежда обезсърчителна, истината е, че промяната започва от дома. С всеки интелигентен термостат, с всяка автоматизирана лампа, с всеки съзнателен избор за ефективност, ние правим крачка в правилната посока. Домашната автоматизация не е просто въпрос на удобство или спестяване на пари, въпреки че тези ползи са значителни. Тя е инструмент за създаване на по-зелено, по-отговорно бъдеще. Бъдеще, в което нашите домове не са само местата, където живеем, а представляват нашите ценности и стремежа ни към положителна промяна. Вдъхновяващо, нали? Така че нека приемем потенциала на интелигентните домове. Да, нека използваме технологиите, които са ни на разположение, за да направим нашия отпечатък върху планетата малко по-лек. Защото в крайна сметка устойчивостта не е далечна концепция.